Сега ще видим Diamonds от Естония. Има заел 4-то място след квалификациите. Изключително елегантен отбор. Вчера ги гледах и определено композицията ми хареса. Те са 9 гимнастички на килима. Много елегантна композиция. Много красиво съчетание, наистина. Сега ще изляза на терена за демонстративно изпълнение. Аз ще помоля обаче, когато сме готови с повторението, да видим повторение на това, което видяхме, за да може Деси да обясни някои по-специфични моменти от съчетанието. Мисля, че е време да влезем още малко по-дълбоко в спецификата на естетическата гимнастика. Много вълнообразни движения, с ръце, с тяло, горната част много активна работа. Това е равновесие с тук в страни. Важно при равновесията да имат фиксирана форма. За да се зачете равновесие, ето сега ще видите още едно равновесие, трябва да има задържане минимум 2 секунди във формата. Ето тук, тази гимнастичка от залит на лекота имаха проблеми в това отношение. Това е поддръжката, за които говорихме, но тук беше представено така доста елегантно. От още на равновесие. При скоковете основното, което се цени от съдиите, височината на скока, за да бъде зачет един скок. Той освен, че трябва да има добра форма, той трябва да бъде изпълнен и на височина, защото равновесието и скоковете са от А и Б. Б категорията са по-високата.